лично дойде да го записах на клипа, се върти в YouTube. Няма много батерия, давай. Нека спре още нещо да не нагаси. Добре. Уважаеми дами и господа, уважаеми съграждани, скъпи гости, уважаема госпожице консул. Днес навършват 92 години от подписването на така наречения Нойски мирен договор. Тук, в центъра на Босилеград, на 15 октомври 1919 година се е състоял небивал митинг, на който са присъствали 15 000 босилеградчани, всички до един наши деди и прадеди. Тук са гласували резолюция против решението на Версайската конференция. Думите, които те тогава са изпратили на версайските миротворци на Лойд Джордж и Клемансо, все още звучат убедително и жестоко и със същото основание могат да бъдат подписани и изпратени и днес на съвременните европейски миротворци, които се мъчат да поправят грешките и престъпленията от Версай. Тази резолюция от преди 92 години нашите предци са казали: протестираме против чудовищния модел да се късат скъпи кътове от нашето отечество, да се хвърлят страшна мизерия и да се предават на мъчителна стопанска агония. Високи и непроходими планини ни делят от населените центрове в Моравската долина, а от естествените центрове на нашата родина ще ни раздели сега черната бразда на новата граница, израз на пъклена гавра с правото, истината и свободата. Протестираме жар, защото тези решения, след като отбягват болезнено истината, ни дават възможност да видим колко много сме се малили, като сме разчитали на мощното слово на великите в своята история и култура народи. Не молим за милост, защото сме вече убедени, че тя е умряла в сърцата на силните, а с стиснати зъби и оценени от черните знамена си вълнат в ръцете на демокрациите от стария и новия светове, че сме решили да загинем, вървейки твърдо към нашата Голгота, преизпълнени с още по-силна вяра на изпълнените с грешни истини на свобода и висша правда, които ще наживеят амбициите на личните и народи. Подписали са се нашите сънародници Данев, Иванчев, Боров, Янев, Пейков, Спашев. Нойският договор разпокъса България и облечена страдание и емиграция с симулация да обиква на история българска година. И тогава и днес той не е бил никакъв мирен договор, а акт на отмъщение, наказание и унижение на българския и нещо на българския. С него беше посята семето на Втората световна война и семето на гражданската война в бивша Югославия. Материалните разорения и жертвите бяха ужасни, но Версайската система от договори, върху която бе поставено устройството на Европа, се срина. Сринаха си и държавите, създадени с Версайската система от договори. Останаха само тежки последствия в икономиката, съзнанието и душите на хората. Днес Нойския договор и цялата Версайска система от договори са отречени от времето. Почти всички негови клаузи са ревидирани, с изключение на част от териториалните, които ние вече 9 десетилетия си изрушаваме. Той противоречи на съвременните основополагащи принципи на Европа и ценностите за правата на човека и правата на малцинствата. След 92 години нашите подписници ни стъпиха от 120 000 на по-малко от 20 000. Само за последните 10 години в демократична Сърбия сме намалели с 20%. Без икономика, без инфраструктура, изолирани от всякъде, подложени на жестока асимилационна политика, убиваща българското ни съзнание и нарушаване на общоприетите човешки малцинствени права. Въпреки непрекъснатият полицейски надзор, въпреки съдебните призовки, заплахите и заканите, ние никога не сме преставали да се борим за свободата си и потъпканото човешко достоинство. След 92 години, макар и толкова малко, от същото място се обръщаме към европейските институции да дойдат тук и на място да се убедят колко прави са били нашите предци, когато 19-та година са им задавали своите съкрушителни въпроси. Къде са великите принципи за правата на народите, прокламирани с прочутите 14 точки от президента Нисън? Защо ни се отказва плебисцит? Защо ни се отнема слънцето и въздуха? И днес ние пак каним европейските правозащитници и българските
депутати да дойдат тук, най-изостаналата част на Балканите, да видят и чуят и да разберат, че нашето положение е много по-лошо от когато и да било, че то е срамно и унизително не само за нас, но и за Сърбия, България и Европа. Нищо, че все още няма барикади и блокирани гранични пропускателни пунктове, както в Бърник и Ярина в Северна Косово. И днес, на тая трагична за българския народ дата, ние призоваваме българските държавници и политици най-после да заживеят с европейско самочувствие и да проявят грижа към сънародниците си зад граница, не само защото това е техен морален дълг, а защото това е български и европейски национален интерес. Ако 19-та година България е била принудена да ни жертва, за да спаси страната от окупация, днес трябва да използва европейските механизми, за да защити правата ни и да създаде що бъде нормални условия за живот. Това е пътят и за нови, искрени и честни българо-сръбски отношения. И накрая, искам ясно да кажа, че нашата борба за спазване на националните ни граждански права и свободи не е насочена срещу никого и с нищо не застрашава сръбските национални интереси. Напротив, от нашето положение зависи европейският образ на Сърбия и кандидатурата й за членство в ЕС. От кандидатурата на Сърбия в ЕС зависи и нашата съдба. Излишни са всички подозрения и съмнения. Излишна е войната на институциите срещу нас. Излишни са и вредни за нас и за Сърбия и тия полицейски демонстрации. Ние никого не застрашаваме. Напротив, това, което искаме и за което се борим, е еднакво полза както на нас, така и на Сърбия, България и Европа. Усилен на 27.11.2011 година. Един глас от българите от другата страна на границата, от обществено движение Западни покрайнини. 92 години след Ньойския диктат ние сме тук, за да напомним, че не сме забравили случилото се. Сега след толкова години се вижда добре неговата несъстоятелност. Но това се прави, че не виждат политиците както на изток, така и на запад от прокараната гранична бразда. Този несправедлив мирен договор е доказателство за това как едни погрешни политически решения могат да смързят за десетилетия отношенията между две съседни държави. Общата история ни го показва. Този договор обрича на лишения, тормоз и унижение за дълги години българите откъснали от родината си. Този договор е само част от цялата Версайлска система от мирни договори, разпокъсвала територии и населения по един безумен начин. Като всичко противоестествено на този свят и тази система не можа да просъществува първоначалния си вид. Станахме живи свидетели на промените, настъпили в Европа през последните 20 години. Промени се статутството на Балканите. Чехословакия се разпадна на съставните си части. Югославия се дезинтегрира не точно по начина предвиден в собствената и конституция. На картата на Европа се появиха за първи път нови държави и се възстановиха други, временно заличени по силата на Версайлските договори. Или както казва Иван Николов, в условията на демокрация на сила разделените народности се съединяват и на сила събраните народи се разделят. Това се случи с народите в бивша Югославия по един доста първобитен и кръвопролитен начин. Десетки хиляди убити, разселени, разорени и отчаяни хора. А всичко това можеше да се избегне, ако в далечната 1919 година победителите и победените бяха приели за принципна основа на следвоенните мирни договори знаменитите 14 принципа на американския президент Уилсън Уидроу. Това не се случи и последствията ги виждаме 92 години по-късно. Прекрояване на граници, разрушени човешки съдби, икономическа катастрофа, недоверие между балканските съседи. Сега, 92 години след Ньой, се обръщаме към политиците на Запад и на Изток от граничната бразда. Не загърбвайте съществуващите проблеми тук. Погледнете се очи в очи и се опитайте да решите икономическите, образователните, културните, религиозните и всякакви други проблеми на българското малцинство. Защото всяко семейство се мъчи само някак си да търси далеч от тук поминък, да изпраща някъде децата си да се образоват или да получават квалифицирана и високо специализирана медицинска помощ. Едни търсят решения на проблемите си на Запад, а други търсят решения на тези проблеми на Изток. Защо трябва да е така? Голямото европейско семейство няма да откаже на балканските държави, да станат част от него. Задължително първо трябва да изчистим проблемите помежду си, преди да се съберем в големия европейски дом.
напрежението, което се получава, въпреки страхът, който очевидно е овладял този град, има достатъчно смели хора и тук, и в България, и в Сърбия, които са готови да го подкрепят. Аз съм убеден, че въпреки всичко това, което става около нас, времето и историята потвърди правотата на нашите идеи. Искам само да прочета предварително писмо на Черногорската партия Нови Сад, която се това приключвам отбелязването на 92-та годишнина. Трагична дата от подписването на нашия договор с надежда и помоля всички заедно да една обща снимка първо. На паметника съм. Само още нещо. Добре се получи. Това е. Готово. Абе. Ajde.